Вау, не съм бил в тази стая, може би от около над 10 години. Единственото време, в което съм бил тук е не повече за... Да, това още не работи. В смисъл, стаята е като машина на времето, бе. Мисля, че отдавна не съм ви взимал само аз и вие някъде. И какво по-хубаво нещо от това да ме опознаете и да видите моята детска стая. Може би първо трябва да започнем с... гардероба. Между другото всичките... Чакай, искам да покажа колко прах има. Исках да започна с мебелите, освен че скърцат и колко прах имат. Тези мебели всъщност не са били купени за мен, а са били за на майка и сестра и нейната дъщеря, която е на 32 години. Тоест всички тези мебели, които ще видите днес, включително и този стол, са над 20 години. Първото нещо е да от... Вижте го това господин, бе! Приската, вратовръзката на меченца, там е огледалото, което все още не знам как се държи, това на този стиксон. Това е ароматизатора ми, който... Все някак още мирише. По принцип, като малък... Да, това не са мои дрехи. Ама това е... Човек, това нещо не съм го виждал от не знам колко години. Това ми е нощницата. Както винаги, трябва да има коли. Доста от дрехите ми са подарявани, защото... не знам, аз не харесвам да пазя стари неща. Добре. Между другото всичките тия книги не съм ги чел аз. Мисля, че е ясно. Вие не го виждате. Хора. Това съм аз през 2007 година. Не мога да разбера тук. Тъжен ли съм? Изморен ли съм? Наистина не знам. Но само знам, че тази коса ми е правена с купичка отгоре. Не се шегува. What? Снимки ли виждам? Отваряме и виждам буквално снимка на майка ми. Гледай мама къв модел, бе! А това тук е триколката ми. Това ми беше любимото нещо, човек. Ако знаете как съм го въртял това. И най-забавното е, че ето тук може да видим. Ето тук имаше контра, брат. Като се заселих с това нещо, правих дрифт. Тук съм с отново майка ми, и баба ми, и моята братовчетка. Това е през 2003 година. И ето го господин Светозар Раев в неговия натурален хабитат. Това е било 2003 година. Ето го господина. Да. Аз не помня, що съм ревал, но майка ми каза, че всеки ден съм ревал за нещо. Бейби! Имаме Jim Beam! Това не е нова пратка, сега ще ви покажа от коя година е. Това е от 2021. Трябва да имам още по-стари. В смисъл, аз преди да започна да работя с Jim Beam, аз си поръчвах от тях неща. Тоест, може би от 2018 имам кутии още някъде. Между другото, да, смисъл, просто исках да ви кажа, че няма да промотирам нещо, което не харесвам. Наистина от много години работя, не работя, ами използвам протеини на Jim Beam, а после така се случи, че да може да работя с тях. Ако искате, може да си поръчате протеини, всякакви спортни аксесуари, облекло за тренировка, любимите ми долници, много ми е удобно с тия касигащи. С код RIVE5 по този начин подкрепвате мен, получавате 5% отстъпка и всеки е доволен. Пъзел. Който пъзел е, разбира се, ненареден. Баба помня, че беше... Всъщност да. Помня, че баба нарочно е така ги групираше в някакви такива пакети определени части от пъзела, защото аз мразех. И до ден днешен мразя пъзели. Този пъзел съм го наредил аз, с огромната помощ от моята братовчетка.
И доколкото помня, тук трябва да има една... А, ето я. Трябва да има една част, която просто я нямаше. Изгубихме я по време на правенето. Не съм лягал на това легло, може би от... Не знам, както съм домалък. Тия пружини са отвратите. Не знам какво ще намеря. И усещам, че това ще се щупи. Ах, какво имам тук? О, да, от малък трябваше да уча английски. Между другото, най-забавното нещо, че аз в училище бях почти, айде не казвам двойкачия, но до 4-5 клас аз не знаех грам... Не, напротив, до 6 клас аз не знаех английски. Обаче 6-7 клас, тъй като осъзнах, че има един сайт наречен YouTube, си скъсах интернета да гледам YouTube видеа. И просто научих английски език от там. Половината от вас... Сигурно. Ай, аз знам, че голяма част от аудиторията ми е колкото мен, но знам, че малка част от вас не знаят какво е това. Бас фащам, че това е бързи яростни две. Един път седмицата гледах бързи яростни. Затова и ми взеха книжката между другото. Всеки ден аз сядах на това бюро там. Аз решавах задачите за една година напред, т.е. ако аз съм завършил сега 5-ти клас, лятото уча за 6-ти и 7-ти клас. Баба ми беше изключително строга и аз не можех да изляза преди да съм решил поне 20 страници. И когато излязах, то беше в 11 часа на обяд и трябваше да се прибера в 1 часа на обяд, за да си почивам, което да значи това, и да не дигам шум на другите. И разбира се да решавам още 20 страници от... този сборник. Те, другите деца нямаха такива ограничения. Всички ги чувах отвънка. Е, Каспар! Снежанка и седемте джета. Потока Дафи. Гледай какво става. Майко. Е, първата ми игра. Most Wanted, let's go! Ако на някой му трябва активираш код, за Most Wanted, заповядайте. Майко мила. После що ми взеха книжка. Трябва да има бързи яростни някъде тук. Това пък какво е? Казах ви! Казах ви! 3 лева! Последен найем. За тези от вас, които са твърде малки, аз се чувствам като вашия баща в момента, да ви обяснявам някакви работи. Татко Изарко, буквално живееше в период, в който ти не отиваш до магазина да си купиш DVD, защото ги нямаше, а отиваш да рентваш, т.е. да ги взимаш под найем. И както пише тук 3 лева последен найем, очевидно аз съм го откраднал на нещо и никога не съм го върнал. Дори още има кода. Ето тук аз сядах всеки ден и решавах задача. Чакайте един, кой имам тук. Вау! Това е... Коя година е това? И защо ми стърчи така този косъм? Кой го позволи това? Честит празник! Мила мамо, бъди винаги здрава, мила, усмихната и красива. Много те обичам от Зарко. Аз не заказвам, Зарко. Вижте го тоя дилър, бе. Защо я изглеждам като пенсионер? Това пък какво е? Набъл Михаил Лакатник! Град Бургас, брат! Класната ми беше госпожа Румяна Костова. Къде е господин Светозар Раев? Кой номер съм бил? Чакайте. 23-ти номер съм бил. Каква е тая коса? Това е iPhone 5. Помните ли колко бяха малки телефоните? Гледайте сега. Още снимки. Ай ще играем заедно. Аз не съм ги гледал сигурно от както съм се родил. Както винаги, мотори, колички, всичко брат, доволен. Ооо, така съм с баща ми. Татко, като гледаш това видео, добре че я махна тая коса, човек. Често ти казвам. По-добре си без нея. Мале, сега се погледнах и аз съм същия като няма. Баба много обичаше да ме води сред природата.
На дядо пасата. Мале хора, ако знаете как вървеше това пасата, бях много впечатлен. Батут! Майко! Единственият път, в който аз мрънках за нещо, беше когато сме навън и аз искам да отида на батут. Просто всеки път, когато видях батут, бях като искам батут. Не! Погледнете ме този господин пак. Защо така ме обличахте, мамо и тате? Какво имам и тук? Вау. Моята паста за коса, която използвах едно време. И току-що осъзнавам, че аз използвам абсолютно същата паста, дори сега. Разбира се, имаме количка, която е... Порше. Разбира се, това Порше е лимитирана серия и ако искам всички момичета да не се махнат от канала ми, трябва да спра да говоря за коли. Мале, това беше първата почивка, която мама ме заведе някъде. Беше много готино и видях пони. Тук съм... И аз се чудя защо нося толкова шапки по този начин. Ето го господина. Благодаря, мамо. Имаме... как го мразих това нещо. Това го помня, че го рисувах аз. Това е от боички, но слънцето е от... Не знам дали ще видите колко лъщи. Това е боя, обаче когато започнете да боядисвате с боички върху пастели, пастела винаги остава незаличен. И аз бях толкова просто впленен. Оу, спестяванията ми. Имаме 10, 20 лев и 34 стотинки. Още малко и ще мога да си купя нова кола. Бабо! Може да отида на тавана? На кой таван? На този. Да, що да не бъде? Питам. Какво ще кажеш на хората? Като дете какъв бях? Какво да беше? Добро дете, какво да беше? Добро дете, ехе! Главата. Да, ще внимавам. Да. О, и там ли свети? Ох! Да, внимавай с главата и солдат. Обаче на там помня, че имам някакви неща. Сега ще ви направя ревю на моите тек декове. Първото е тези всичките части. Вижте колко различни коля от това. О, това ми беше любимия тек дек. Между другото, когато правих дрехи и когато имах мърч, имах много инвестирани пари и доста продукти, които така и не видяха ден. Работих върху шапки с логото и да. Мале! Първите ми боксови ръкавици. Баща ми, както винаги, ме окуражаваше да от малък да се интересувам от коли, мотори, спорт. Смятам и аз това да го направя един ден с моите деца. На Спайдермен. А пък това са ми, да, това са ми по-големите ръкавици. Ми хора, това беше видеото. Да. Вижте си детските стаи и преживейте всички стари моменти.